Здравейте, аз съм Геннадий Воробьов от Netpeak България, агенция, която прави много добър перформанс диджитал маркетинг. Също така съм лектор и автор на курсове в софтуерен диджитал като SEO, SEO Advanced, Analytics, Analytics Advanced и анализ и оптимизация на конверсии. Искам да те поканя на курса Google Analytics. В рамките на този курс ние ще разглеждаме основите на web анализа, как точно да инсталираме, как да достъпваме Google Analytics, какви са типовите отчети в него, какви са данните, които може да събира този инструмент, какви са целите и основните показатели, които ние можем да проследяваме с помощта на този инструмент, как да настроим електронна търговия и как да си настроим собствените отчети, за да можем максимално ефективно да анализираме рекламните кампании и бюджети, които ние инвестираме в диджитал маркетинг. Очаквам те в курса Google Analytics.